Вие сте с образователно-развлекателната пост-субкултурна програма на телевизия GTV Тримата умници, която е постпродукция на Не шоуто на нет. В главните роли за пореден път се изявява Митьо с жакузито Пищола, гълъбовския стрит лавър Пацата и тъпичкото момченце Найденчо. Днес тримата умници са се събрали в един пловдивски ресторант, където досега станаха ясни няколко неща. Сега ще имате редкия шанс да видите отблизо титаничния сблъсък, поредния такъв на примитивно ниво Пацо и Митьо. Освен това ще имате шанса да разберете кой е по-добър любовник, както и да хвърлите поглед отблизо на питона, опрашил толкова с манекенки у жакузито. Айде, гледайте. Най-назита когато хората за тебе. Ти беше най-неизвестният, брат. Ама най-харесване, бе. Ти не си най-харесваният. Кой те харесва? Разпи се харесва Дини и Евгенибичета харесва. Кой те харесва? Евгенибичета харесва. А ти кой говориш за педагогите? Едно мисля мене ми прави цирка, Христова си прави чики и гледа моя ми гола пълна. Айде да не говорим повече. Това ми е кръте тук. Той се възбуша, като гледа онага да прави цирка на мене. Мене ми надърмя в коя. Да плана от това. Мене си надърмя в коя. Олай ми прави цирка, Пищова нищо не прави, защото кога да прави? Той не да се кита работа. Нали? Това с това мисля за тяга за Кавал! И така седиш да се убия. Плисни го е, Пищов, плисни го И така, и нашия чек. Плисни го е. И нашия чек ти правиш, че ми брана църка. За кой се деба, няма да говорим. Пато измисля, че си разпеневи устата, брат. Извърши с устата, брат. Разпеневи се. Успокой се малко. Добре, дай, продължай. Мъкне ли? Да, мъкна, лай. Какво се разложи? Това ще го издам, като Евгений Вича ще го заеба. Трудна работа, малко. Ти от кога такива склонности? Ден до снощи. Отдавам лям. Искам Евгений Вича за жена, ще му подаря пръстен, цветя и искам брак с него. Преди малко Колю мамата, този другар по душа и оръжие на наш Митю, се появи, за да си прибере дължимото. Сега обаче ще видим дали Митю е така щедър, както разправя, или пък не е. Тоест ще даде ли Пищова парички на Колю или нема да му ги даде. Закупки спестява тук. Де тук те лени да... Дай най-ня парички да браха. Кой е акъл? Няма парички. Чекай, покажи. Няма парички. Няма парички. Голям лъжец. Покажи пет кала и пеля, па машина две. Лъжец е, бате, той пари вади кашира, не го знам какво прави. Той е Надик ми обещава, надявам, днеска не ми ги дали. На мен ще... Пищов, верно ли? Его човек, него фумогата да върна. Да, сега ще ми ги даде. Даже по 200 ще ми даде заради това. Пищов, ще му ги дадеш ли, брат? Да. Да, един ден е минало. Чакай, Коля. Аз съм нарочно се едно да го дразна да ми плати. Предавам до да. Колко ден ще тебе? Обещах ти 6 отделя. Да, му. Тъй, 1000. Да, му ти 1000. 100. Да му върнеш 400. 200. Няма ли? Той ще ги иска после, Коля. 400. Няма ли връщаш? 500. 600. Сега, поне... Аз се тръгвам. Не, тук поне ще кавал си. Поне мислиш, че аз няма дам премия. На кой мамата на този мой верен другар премия? Поне помага. Да, може да... Хубаво, че са да платите премия. 2, 3, 4, 5, 6. Ети, 6. Ей, 6 отделя премия. Браво, Митьо! Коля, чакай, искам да се закълнеш, че няма да бъдеш полицейка. Как аз съм на влака се? Закълни трябва да тръгвам. Не, честно, аз отивам с пари. Я, как ще не знам, че? 1200 лева, скажи. Сега на влака. Плати повече. Искам да кажа, че няма връщаш да предадеш. Как ще му връщам? Как ще няма да връщаш? Баткът, не връщам никакви пари, бате, никакви пари. Не да си бавам, честно. Аз стоям по пътки, стоям да почувам с ангел гърце. На ден нищо няма премия. Боря ще човек. Ден съм дал 6 лева, стига до задъвки. Абе, ангел ми даде 600 лева. Ангел, аз ми едно. Ще харесва едно. Той не знае, няма че... Ама ти не знае да сложи, че този баща. И аз сме братя. Вие сте една триглава ламяна, брат. Когато бълва банкнот. Триглав банкомат. Дай на мене 2 купюри. Дай му, ще ти дам и да премийка. Коля, това оригинално много скъпа. И аз давам премия 2 лева на Пацо. Пацо, заповядай, раздай. Виж, виж. Не, слушай сега какъв е подаръка за Денди. Той това Денди... Имам, ще дам 2 пачки евро да мълчиш.
Денди. Боже. Ще ми удари го по главата. Ксерокопието е много добро. Кажи го отзаля, Денди, бари го отзаля към камера. Сега си имам портфел от алигатор. Някакви неща ще ми се покажат. И вие си давайте ги съветваш. Айде. Ало, бе ти! Браво! Варино, брат. Чакай малко. Чакай, аз съм по-щедър. Ще фърлям. Айде на тебе! Айде! На грошката за ракия малко, брате, на грошката да кажеш. Денди готов. И тук. Вече фърлям. Качулка, булка, така да има. Такава сука. Знаете, аз че в добро общество съм попал. Сега, на най-добрия оператор, който може да ме имитира едно към едно, подаръци за него. Браво, Чочо! За другия оператор, защото разбрах, че и той като мен е влияс. Сега, за моя приятел Гроши, еймо, 1000 евро от сърце. Сега става смешен, сгърд мъжци. Айде, лапай! Изпарена, кълмъче го няма. Даваш клон, перекрите го ще мятали са годинци. Айде, ти какъв шешки бега, шешки кавал. Време е за нов разгорещен спор между Пацо и Митьо Пищова, разбира се, кой друг. Пацо обвинява своя грамаден другар, че е много слаб любовник. Митьо, обиден жестоко, врязан чак в сърцето от тези тежки думи, на свой ред прикани Пацо, като е такъв разбирач от сексуални удоволствия, да звънне на някоя своя креватна другарка, за да видим всички дали тя ще потвърди версията на гълбовския стрит лавър. Добре, айде завърди мен телефон и напът да кажеш, че годим. Айде. И аз ще завърде. Бута ми телефон, пусть го който кажа. Айде, бърза! Обри си, пусни спикъра, брат. Върти в предаване, кажи да направим с паси си близки, кажи Елина ви координираме. Маги така. Ало, Маги, здрасти. Найден се обажда. Ако се сещаш за кой става въпрос. Питай палката, добър любовник и балите и хубаво да и бе. Ало? Да, значи сега искаме да разберем дали Пацо е добър любовник. Това ми кажи. Дали ба голям хуй, дали би много и дали да паска модерно. Чакай, случи го са, чакай малко. Че Митьо Пищова тук ни заглушава. Митьо Пищова ни заглушава. Значи отново... Това е ефир, мъкни малко е! Дебела свиня, мъкни малко! Давай си ба майката! Ще се заколя наистина ще тръгна. Чакай да, мъкни малко! Стои ножа. Добре, Маги. Още ли си на линия? Добре, още веднъж да кажем. Пацо добър любовник ли е? Да, много е добър. Колко пъти сте го правили? Много пъти. Значи ти си доволна от него, така ли? Добре, а кой ти харесва повече като мъж? Митьо Пищова или Пацо? Пацо. Добре, нямаме повече въпроси, мерси. Защо ти си наред, брат? Запуша големия знак! Пак ще ми дадеш аз отговор. Ко става за мене, бе? Ко става? Айде, мукте, за черица му сака. После почвам с други. Почвам Варна, София, Бургас, Корътка, Ещарско, Каширен град и се обаждам. Аре да видим, кажи един град, защо верно да видим. Много съм селен за жени, ти за жени за мен няма да говориш, бе. Чакайте се, да? Или ще изключим телефона? Не знам. Кой ще да се бира? Изключи ли сме го? Сега виж са търси телефони. За някакъв простотичи. Или няма да му дигнат, или ще или значи ще видиш, или се направи. Да кажеш ако да не се представя. Ти ще говориш пак. Значи той няма да говори, защото той ще говори поред. Ти ще говориш от тази, аз точно съм Добре, само набери и минава за хора. Да, ще ми той да говори. Тук аз да говоря да сме, че да е честен дебат. Може да има много телефони на жени, всички на коя да се обади. Като знаеш името, не ти искаш една буква за името. Не е около 3000. 3000. Няма като знаеш името, не искаш една буква за Сега се длуми. за името. Една буква за това. Беше правен 2864. Знаеш Тези дни бройката се увеличи. 3081. Добре. 3000.
Сега, мислех и някъде дам двете известни жени, певици, моделки, обаче викам си на къла така, като се рови телефоните, може да излагам такива известни жени. Неизвестни, Такива известни жени да ги излагам. Нямаше. Сега, аз личните си... Няма къде да кажеш, бъдето няма текстия, там и господа. Слушай, педерачо, аз да съм къде са фаля, че и бъжени ли жени маркенки, или му дълги Е, видяхте ли, ще се обажда? Първо ще изложи прямо на тази няма да кое. Няма вижте. Пиштов, побуди се, да моля. Хубаво. Значи не мога да си излагам приятелката, защото това, което го праш, да се обаждаш, вижте, ма и бъде хубаво, не бъде добър и се не следва. Това е простотия, баби трябва да хранят, големи трябва да живеят, защото неща. Ти си дъж приятелката, ако съм аз, ще остая. Вижте, няма кой на което се обади. Вижте, Следващия път ще препоръча. Ти си по-голям селен, ти си по-голям простат, ти си по-голям чижия. Това е да, това го знаем и отдавна. Аре, Пиштов, Няма. Не мога да си излагам приятелките на по-късно. Никой не знае кои са. Аз не съм посакател. Моите са само известни, а не селенки. А не селенки. Вижте. Не се излагам. Мъж, ти си мъжка. Той каза ли, сега там се обадиш в телефона да кажа. Аз съм по-ми от тебе, не мога да си излагам приятелките. Митьо Пищова решава да направи кратко, поучително и много патриотично обращение към българския народ и по-конкретно към своите фенове. Братя, срамно пред България, ей го, снимай ми кълбокава. Това в интернет, бе. Така и да се снимам. Само иска да я кажа, един път е негърски, един път е еликърски, един път е разлика. Снимай! Това е оригинала, майка ти да я гледай! Само, свиня! Гледай! Митя, това от интернет, бе, братле. Ти поне си гледа. Това е хуй, еми, часовника, бе! Я попиш, що. Само часовника да дава лека чушкур. Часовника е него, ама корето. С удивление научавам, че ти си бил и порно. Да! До сега в Тримата умници видяхте кой е по-добрият любовник и кой каква змия крие в гащите си. А само след рекламите ще имате шанса да станете свидетели на трагичната за някой развръзка. Пацо, гълъбовския скандалджия от селски тип, ще разкрие най-голямата си тайна. Но всичко това веднага след рекламите по GTV.